Здравейте, приятели! Вие сте с предаването за икономика и финанси и Boom & Bust по телевизия и радио България On Air. Аз съм Кузман Илиев. Темата днес е посветена на Европейският валутен съюз. Ще се опитаме да проследим произхода и замисъла на така наречената еврозона. Каква беше първоначалната идея и как стигнахме до тук, тежката дългова криза. Здравейте от мен, аз съм Владимир Сиркаров. Темата за същността и смисъла на еврото е много рядко дискутирана, особено у нас. Днес с нашите гости ще се гмурнем много надълбоко, с цел добиване на ясна и цялостна визия за основната цел, стояща зад въвеждането на еврото и валутния съюз като общоевропейски конструкт. Време е с Кузман да ви анонсираме нашите гости, с които ще дискутираме така интересните теми. Здравейте, господин Илиев. Единият ни гост е икономистът Георги Стоев. Той е управляващ съдружник в консултантската компания Industry Watch, като тезите му за съдбата на паричният съюз и еврото със сигурност ще предизвикат задълбочен дебат в студиото. Другият ни гост в студиото ще бъде доцент Стефан Петранов от Софийския университет Свети Климент Охридски. Доцент Петранов е изпълнителен директор на Златен лев капитал, първото дружество в България, лицензирано от Комисията за финансов надзор за управление на финансови активи, член на консултативния съвет на Българската народна банка, председател на Българската макроекономическа асоциация от 2003 до 2005 година. Сериозни гости за сериозната тема, време е като че ли да започваме. Съгласен съм с теб. Нека преди да започнем разговора в студиото обаче да проследим първата част от твоята разработка по темата. Ако стоките не преминават границите, армиите ще го направят, пише знаменитият френски икономист Фредерик Бастиа през 19 век. И се оказва прав. Половин столетие след думите му, светът е свидетел на разруха и социални катаклизми след двете разтърсващи световни войни. В основата на военните конфликти стоят търговските ограничения, протекционизмът и икономическия национализъм, течения срещу които поствоенният европейски политически елит е твърдо решен да се изправи. Това е причината бащите на Европейския съюз да работят усилено за създаването на общностно пространство на мир и доброволна търговия. А замисълът на Европейския паричен съюз е логичното последствие на успехите, пожънати от европейските общности след 1951 година и съвместното икономическо сътрудничество за сметка на военното съперничество. Да се върнем малко назад в историята, там където се заражда концепцията «Проект за икономически и валутен съюз». Звучи помпозно, но всъщност означава търговско обединение, съчетаващо общ пазар и единна валута, улесняваща търговията. В основата на днешния Европейски валутен съюз стои предложението на експертната група, ръководена от министър-председателя на Люксембург Пиер Вернер през 1970 година. Първоначалната скица на плана съдържа три етапа за въвеждане на единна валута. Идеята е отложена във времето след краха на Бретън Уудс, отвързването на долара от златото и петролната криза от 1972 година. Едва през 1989 чрез планът Делор се съживява концепцията за общ паричен съюз, в чийто център стои Европейска централна банка, отговорна за паричната политика на страните членки. На три стъпки, от 1 юли 90 година до 1 януари 99, проектът, освен че придобива очертания, се и реализира окончателно, създавайки еврозоната. Страните, взели участие в него, заменят националните си франкове, марки и лири с нова парична единица – еврото. Критериите от Копенхаген задават изискванията за участие в Европейския съюз, а в последствие и във валутния съюз. Идеята е рано или късно всички страни членки на Европейския съюз да приемат еврото като разплащателно средство, а изключения правят само Великобритания и Дания, които отказват по-висока степен на интеграция. Към ден днешен 17 страни са част от еврозоната, а друга част, включително и България, са в процес на присъединяване. От самото си начало валутният съюз се сблъсква с вълна от скептицизъм. Възможно ли е толкова различни страни със собствена фискална политика да имат обща валута и да работят за сближаване на икономиките си? Ударното начало обаче затваря временно устата на критиците. Стабилността на еврото дава основание дори да се мисли в посока то да бъде новата световна резервна валута, заменяйки долара. Инвеститори, централни банки и суверенни фондове премоделират инвестиционните си стратегии съобразно промените в реалността и силата на европейската валута. Това положение обаче ще продължи едва десетилетие. Вече сме в студиото с нашите гости. Кузмане, темата е доста обширна. Ще се опитаме да разгледаме така, този проблем цялостно още от началото на създаването на еврозоната, стимулите за това
и разбира се пречките и проблемите, които възникнаха в последствие. Да, да, аз предлагам да започнем от генезиса на валутния паричния съюз в еврозоната. Всъщност, още 99-та година, когато станахме свидетели на началото на този съюз, имаше доста скептични коментари, че той ще успее. Да, определено, и като цяло този скептицизъм англосаксонски и в момента се катализира още повече с коментари от рода, нали, че още преди създаването на този съюз беше казано, че той рано или късно ще се разруши от само себе си, така се каже, без реални, от съвсем реални икономически причини. Нека да преминем тук вече към разговора с доцент Петранов и Георги Стоев. Нека да започнем от началото. Кои бяха причините за създаването първо на Европейския съюз и след това на добавянето на паричният съюз първо в Западна Европа, после прерасна в цяла Европа? Супер. Да. Благодаря. Причините за създаването на Европейския съюз са от една страна икономически, в търсенето на по-големи икономии от мащаба, по-големите икономически зони естествено предполагат по-ефективна икономика. Това са икономическите причини и разбира се не бива да пропускаме и политическите причини. Европейския съюз в самата си основа е политическа конструкция, чиято основна цел е да запази мира в Европа. Устойчив ли беше, господин Стоев, този конструкт, при положение, че чисто теоретично много хора смятат, че той е невъзможен без единна фискална политика, в същото време се налага обща валута? Не. В началото беше рикардианската философия за това, че ползите от търговията се разпростират както върху богатите, така и върху бедните. Тоест едно обединение чисто търговско на Европа, на което разбира се да стъпи политическото и разбира се състоянието на мира, което абсолютно съм съгласен като крайна цел, но в началото беше търговското обединение. Чисто прагматично търговците биха искали да търгуват в една валута, т.е. крайната цел на едно икономическо обединение, всички тогава академични така статии бяха, че крайната стъпка е монетарния съюз, паричния съюз на един икономически съюз. Сега не знам дали тогава беше записано като някаква формална цел, но поне в университетите това се считаше като някакъв план, който ще свърши с паричен съюз. И в крайна сметка тези цели оправдаха ли наистина сериозния скептицизъм, за който споменахме, че един такъв монетарен съюз не може да бъде възможен в една атмосфера на различни икономики, и то доста различни, особено в съответните краища на Европа, като един ясен бъдещ дисбаланс, който ще разстрои тази единна валута. Ами, въпросът е по-скоро какво целим с създаването на един паричен съюз, ако целта е да облекчиме търговските отношения, а не толкова да регулираме икономиките, да регулираме бизнес цикъла и да използваме някаква кейнсианска политика в икономическото планиране. Ако не е това идеята, по-скоро идеята е да намалим транзакционните разходи, да увеличим сигурността при едни сделки, да направим кредитирането по-лесно между границите, каквато ми се струва, че беше в началото идеята, тогава разбира се, че паричният съюз е абсолютно възможен без да има фискален съюз, без да има данъчна координация, без да има някаква синхронизация на ниво фискални политики. Дори бих могъл да бъда още по-краен. Паричният съюз е абсолютно възможен дори с фалиращи части от съюза, примерно Гърция. Нали, тоест, ако целта, пак казвам, не е да моделираме бизнес-цикъла... Даже може би ще стане по-стабилен. Ами, вижте, ако фалира, да речем, Калифорния в САЩ, което не е невъзможно, нали, ако тя обяви мораториум върху нейните плащания по дълга, Детройт, няма да изчезне американския долар, няма да изчезне съюза на американския долар. Разбира се, там говорим и за фискален съюз, но пак казвам, в началото, поне като идеи, не мисля, че идеята беше да координираме икономиката и да облекчаваме бизнес цикъла. Добре, това ли е единственото хубаво на този валутен съюз? Еврото. В смисъл, много ми е любопитно, има ли някакви други ползи, освен намаляването на транзакционните разходи?
всъщност като че ли някакси се обезмисли цялата идея? Не, аз не бих казал, че идеята се е обезмислила и заради това, че сега има проблеми в еврозоната. Според мен по-големите ползи от този Евросъюз бихме могли да ги видим в една по-дълга историческа перспектива. Тоест, ако си представим монетарния съюз само като една стъпка към една по-нататъчна, по-голяма и по-задълбочена европейска интеграция, то тогава ще има и много други ползи, освен чистото намаляване на транзакционните разходи, както казахте. Но все пак много важно е устойчивостта на един подобен монетарен съюз, свързан с спазването на правила. Такива правила обаче имаше и от подписването на Маастрихтския договор 92-а година, ако не ме лъжа паметта. След това също пакта за стабилност и растеж от 97-а имаше ясни и конкретни правила, особено за фискалната дисциплина. Това е така, но освен правила, трябва да има и механизми, които да налагат тези правила. В случая това, което липсваше в досегашната конструкция, е именно такива механизми, които да правят изпълняването на правилата задължително или поне силно нежелателно за тези, които не ги спазват. До сега това го нямаше в Евросъюз. Това ли беше проблема за, така да се каже, провала на пакта за стабилност? Също, че нямаше механизъм, който да налага спазването на тези правила. Едва ли не се въведаха някакви възможности за квалифицирано мнозинство за решение за санкции. Нямаше автоматични санкции. В един момент дори Франция от 2003 и Германия не спазват въобще тези правила. Те бяха едни от първите, които ги наруших. Да. Значи, преди да ви отговоря на този въпрос, нека ви върна на ползите от един паричен съюз. В една страна, в която има традиционно разюздана парична политика, т.е. централна банка, на която бизнеса и инвеститорите не вярват твърде много. За една такава страна, ползата от паричния съюз е много повече от това да намали транзакционните разходи при търговията. Тоест, вие внасяте една парична политика, която не сте могли да създадете с национални средства, с вътрешен натиск върху политиците, да отделите централната банка или парите от политиката. В момента, в който правите парите наднационални с паричния съюз, вие всъщност правите много по-трудна връзката между политика и пари, не че е невъзможна, не че в момента германската политика не влияе върху решенията на Централната банка във Франкфурт, но просто смятам, че в момента, в който направите един многонационален валутен съюз, възможността да печаташ пари за конкретни политически цели е много по-малка. Т.е. тази полза е, може би, трудна да се околичестви, много по-трудно, отколкото транзакционните разходи, за които споменахме, но според мен нейното значение е много по-голямо за икономиките, просто за ползите. А на вашия въпрос за правилата за фискална дисциплина, нека уточним, че е възможно да има паричен съюз и той да е стабилен, политически дори стабилен, при положение, че някои части от съюза не спазват фискалните правила. Тоест, ако имаме достатъчно деполитизирана парична единица и политиците в крайна сметка трябва да се оправят в ситуация, в която не могат да влияят върху печатането на пари, не могат да напечатат нови пари, за да финансират своите дългове, в такава система имаме два варианта. Или самодисциплиниране на правителствата, които просто виждат, че няма как да напечатат пари от въздуха и да финансират своя дълг, или някой друг съсед или приятел да ти финансира дълговете, каквото става с Германия. И точно за това е добре да отбележим, че ако нямаше паричен съюз и се беше стигнал до днешната дългова криза, а до днес щеше да се стигне с или без паричен съюз, Германия пак щеше да подкрепя Гърция. Защото нейните банки и френските банки щяха да финансират гръцкото правителство. Така че паричният съюз по никакъв начин не е причина или бариера пред това Германия да налива пари в гръцкото правителство. Въпросът за солидарността в един такъв паричен съюз със сигурност е много философски и много интересен. Правиме кратка почивка, след което се връщаме обратно в студиото, за да го прокоментираме.